Абе, представете ли си кой е на котката? Тя се побърква според мен. Той ще ми казва, че с тази кръпа ще се случи същото като с червената. А какво се случи с червената? Няма един конец, който да не е разпран. Нещо против да го качиме в YouTube? Няма нищо напротив. Супер. До вечера вече ще го гледат. Изхръска му! Виж на какво прилича хърпа. Беше чисто нова. Беше. Дай малко, моля. Ето е другото. Да карай го да скочи. Първо трябва да го накарам да се изправи. Първо махни кърпата, после го карай да се изправя. Как го буташ? Скоро бъде. Много дразня. Отпри да я мъдиш, приди малко. Ау! Точно така ли? Това е за дразнене. Обязи ми кръпка. Приличам я Никола. Трябва да го изпробваме това. Ана, играй си с ръката. Тоест, Ръката си. да. Вие се какво се случва. Много някой Като атакува. кефте. Не, другата как си слага. Сега ще видиш. Ау! Много ти вика как атакува. Сега по-скоро. Я дай пак така. Е към мен. Много яко гледаме горе. Едно такова събито. Трябва да викам котката, не е хубаво нещо. Добре. Полудялка. Не, остави топчето намира. Ей!